Руската класическа литература, това е много млада литература. Немската, френската, испанската, английската и други европейски литератури съществуват вече 9-10 века, докато руската литература е 200 години. Това е млада литература и тя се държи именно като млада. Подобно юноша, тази литература се държи дръзко, нагло, позволява си непозволителни неща. Например, криминален роман, в който от самото начало ние разбираме кой е престъпникът, кой е убитият, защо е убит и нататък следват 600 страници. Какво тук ни разказва автора, при положение, че ние още от самото начало получаваме отговори на главните въпроси, каквито се задават при четене на криминален роман. Става дума за престъпление и наказание на Достоевски, разбира се. Или Обломов, Гончаров на Гончаров. Това е роман измислен като скучен. Традицията повелява романът да бъде или възпитателен, или увлекателен, а Гончаров създава роман, който не е нито възпитателен и умишлено не е увлекателен. Той създава роман, който е скучен. 100 години по-късно такъв текст ще бъде незавършеният роман на Джеймс Джойс «Дения за Финиган». Роман, който не е предназначен да увлече читателя. Или, например, през 1825 година е издадена първа част от книга, която, както пише на корицата, може би няма да бъде завършена. Става дума за романа в стихове на Пушкин Евгений Онегин. И там, при издаването на първа част, той казва: това е роман в стихове, който може би няма да бъде завършен. Е, кой ще чете роман, при положение, че ние няма да разберем какво се случва с героите, как се развиват техните съдби? И да, най-странното е, че този роман наистина остава незавършен, въпреки че се смята, че това е главната руска книга, най-важният роман в стихове. Този роман остава незавършен и той е издаван последния начин. През 1825 година излиза първа част, година по-късно излиза втора част, още една година по-късно излиза трета част. Кой чете така книга? Кой чете така роман? При това не си представите, че първа част завършва по толкова безкрайно увлекателен, неочакван начин, че ние една година в трепет да очакваме втора част и нататък продължението. Не, първа част не задава никаква интрига. Един паркетен лъв, един млад човек, силно отечен от живота, напуска града, за да отиде на село, тъй като негов роднина умира. Ето за това става дума в първа част на романа в стихове Евгений Онегин. От Белински насам, Белински написва 9 дидактични, крайно скучни статии из романа Евгений Онегин. Та от неговите скучни статии насам в училищната програма, в въздесъщата Уикипедия, може да прочетете едно и също, че Евгений Онегин първо е положителен герой и сетне, че той е протагонист. Това с положителния герой е ясно и без аз да го анализирам. Ясно е, че не е така. Но по-сложно е да възприемем твърдението, че Евгений Онегин не е протагонист. Тоест, грешно е това, което твърди Белински и наистина на пръв поглед изглежда изумително. Как така главният герой не е главен герой на романа, наречен на негово име? И аз доказвам това чрез самия текст, но има и друго. При Пушкин това е тенденция, защото дама пика не е за дама пика. Тоест, когато става дума, например, за Борис Годунов, главно действащо лице не е Борис Годунов. Или когато става дума за Медният конник, главното действащо лице не е Медният конник, а разбира се, Бедният Евгений. Или когато става дума за романа Капитанска дъщеря, главното действащо лице, протагониста, не е Капитанската дъщеря, разбира се, е Пугачов. Да, тук може да ме оборите и да кажете, че, например, романа Добровски е за самия Добровски. Така е, но това заглавие не е дадено от Пушкин, а от редактора на романа и самия текст е публикуван след смъртта на Пушкин. Та, тук се занимавам в тази първа лекция,
50-минутна е, Евгений Онегин, Пушкин. Използваме превода на Димитър Подвързачов от 1971 година. Като казвам използваме превода, става дума Ицко прочита фрагменти от съответните литературни произведения, които аз съм сложила в лекциите като доказателствена част на различни теории, които се опитвам да докажа. И така, първият въпрос, който се занимавам, ако Евгений Онегин не е протагонист на романа Евгений Онегин, то кой е тогава? Нататък аз правя анализ на останалите персонажи, разбира се на сестрите Татьяна, Олга, Ленски, Зарешни и така нататък, и обръщам внимание на безкрайно интересни детайли, които ако не сме добре подготвени, не разбираме нюансите. Ето един пример. Олга, да речем, е описана само на едно място. Е казано, че тя има лице на Ван Дайкова Мадона. И когато ние чуем Ван Дайк, нали, великия художник, Мадона, и ние си представяме нещо, което е светещо се, ние си представяме лице, което е наделено с особена красота или с особена благодат или нещо подобно възниква в главата ни. Ако ние конкретно не познаваме Ван Дайк, неговите мадони и не знаем, че те са умишлено от този велик художник направени безвкусни. Те са умишлено направени еднакви. Те са умишлено сякаш измити. Сякаш измити лица. Сякаш черти, които не може добре да видим. Ето това описание на Олга, само с едно изречение казано за нейното лице, вижте колко вече информация ни носи нататък за тази героиня. Особено по сравнение с нейната сестра, особено в дадената ситуация, в която е дадено това определение и нататък. Както казах, Пушкин не е знаел в началото как ще се развива този роман. За него е бил ясен единствено лирическия герой, типът лирически герой. А нататък този роман той определя като свободен роман. Т.е. структурата може да лъкатуши, нищо тук не е ясно и наистина, както вече казах, той остава незавършен. Но тази лекота не трябва да подвежда, защото подобно курсет, този роман е поставен в много сложна форма, така наречената онегинска строфа. Ритъмът е четиристъпен ямб и прилича на Шекспиров сонет. Там имаме подобна схема. Една строфа носи теза, една строфа носи антитеза и третата носи синтез. Ето в тази крайно сложна форма е представен този уж лековат, въздушен роман Евгений Онегин. А за този тип лирически герои, за който споменах, тук става дума за главните болести на века – байронизма и наполеонизма. Това са болести, с които се бори, буквално се бори Пушкин в този роман. Самия Пушкин ясно започва като байронист, но тук той извежда на главен план този крайно омерзителен за него тип – байроническия герой или изобщо байронистите, наполеонистите за него са много неприятни като персонажи, защото да си луд или да самия Байрон или Наполеон, това е едно, но тези последователи за него това е ужасяващото, защото не е достатъчно да си куц, за да си мислиш за Байрон. Не е достатъчно да си нисък, за да си мислиш за Наполеон. Не е достатъчно да не виждаш с едното око и да си мислиш за Сартър. Тоест, един куц крак не те прави Байрон. А има от тези байронисти, от тези наполеонисти, има едно такова прието поведение на крайен цинизъм. Ето срещу този тип млади, крайно цинични хора, които се поставят на висока позиция и всичко гледат от високо, съдят. Самите те нищо не създават, освен ето, такива свои осъдителни реакции, речи и така нататък. Ето срещу този крайно неприятен тип се бори Пушкин. И да, фабула тук няма, но още от самото начало на него му е ясен този тип лирически герой. И втората лекция нататък
Втората лекция нататък е посветена на Гогол, романа Мъртви души. Превода е на Димитър Подвързачев, който не е използван. Превод от 1950 година. Час и половина е тази лекция. Когато отворите учебник, Уикипедия и така нататък, две са главните тези, с които започва всяко общо говорене за Гогол, за този роман. Едната е, че идеята е подарена или дадена от Пушкин, т.е. Пушкин неохотно дава своята идея за романа, за събиране на тези мъртви души, за изкупуването им. И от друга страна, че преповтаря Гого Дантевата структура на Божествена комедия. Трите части, всяко от кантиките с по 33 песни и така нататък. Аз разказвам, що се отнася до тази така прословута легенда с Пушкин, че това само части истина и това не е толкова интересно изобщо, колкото сензационно може да се представи. А що се отнася до Данте? Не, главният ориентир на Гого не е Данте и няма никъде доказателство за това, че той е намислил в другите части да се развиват по определен начин персонажите. За нищо от това ние не можем да говорим със сигурност. По-скоро спекулации са. Важното е, че не ориентир за Гого е Данте, а Омир. Омир е неговия ориентир и се случва едно изключително събитие. Изхождайки от това събитие нататък, аз правя анализ на мъртви души. Това събитие е преводът на Одисея. Жуковски, Владимир Жуковски, превежда Одисея и това е толкова значимо събитие, това е най-значимото събитие в руският и духовен, и политически, и обществен живот. Казваме политически живот, защото когато Гнедич превежда Илиада, започва да битува един такъв анекдот, че Николай I закъснява за балът, защото се зачел в превода на Илиада. След 17-та година аз лично не мога да си представя нито един руски държавник, който незабавно за заседание на ЦК ще закъснее, защото се е зачел в Илиада. Но за Николай I това е възможно. А когато става дума за превода на Жуковски, когато става дума за Одисея, ето какво пише в писмо Гого. Превода е национално събитие. Днес ние всички сме уморени. С нищо не можеш нито да ни изумиш, нито да ни възпомениш, нито да ни разтревожиш. Нищо не ни харесва. Ето защо ни е така нужно голямо художествено събитие. Творба, която да съдържа в себе си всички правила на живота и цялата кратия на мирозданието. Такава творба е Одисея, пише Гого. Тоест, той очаква преводът на Одисея като главното културно събитие на Русия. И аз разглеждам от тук нататък. Моя анализ на мъртви души е анализ на връзките между Одисея на Омир и пародията, много високата пародия на Одисеята, която прави в мъртви души Гогол. Обикновено по този начин се говори за мъртви души. В учебниците може да прочетете. Помещиците се поделят на пет типа. Паразити, какъвто е Манилов, Развей прах, какъвто е Нозлев, Търгаши като Коробочка, Грубияни като Собакевич, Скаперници като Плюшкин. Те самите са мъртви души, за тях няма духовно спасение. Е, за мен този анализ, тази версия е крайно упростена, крайно неинтересна, а аналогия с Омировите герои, тя дава наистина криле на този текст и още повече, че ние изхождаме от реални исторически събития. Ние изхождаме от главното духовно, според самия Гого, преживяване на руската култура, преводът на Одисея. И аз давам в лекцията аналогии, например, Павел Иванович Чичиков, разбира се, това е самия странстващ Одисей. Манилов, знаете, паразит, празен човек, живее в мъглата на собствените си мисли. И негов аналог в Омировия роман са сирените, които примамват Одисей. Манилов, неговата фамилия идва от руската дума манит, примамвам. А Одисей, знаете, когато минава покрай сирените, той казва на останалите моряци да запушат с восък ушите си, за да не чуват техните песни. Така че да не ги съблазнят, да не ги примамят, да не бъдат убити, а той самият, тъй като иска да чуе песента им, повелява да бъде завързан за мачтата и той може да чуе тяхната песен, но същевременно без да се подаде на изкушението и да бъде погубен. Тоест,
Нататък, няма сега цялата лекция, разбира се, да разказвам, но аналог на Гобовата корабочка в Омировата Одисея, нимфата Цирцея, тя, знаете, живее в разкошен дворец, около нея има диви животни, но всъщност това са хора, които тя е превърнала в животни, а Одисей и неговите спътници тя превръща в свине. А Одисей успява да я покори и така нататък. Но какво виждаме при корабочка? В нейното огромно имение, всичко е много красиво, всичко е много чисто, но има някаква много странна миризма, като на свинарник. И е пълно с мухи. Нататък аналог на 35 годишния развей прах Ноздрьов е богът на ветровете Еол. Още той приема добре Одисей и неговите спътници, изпраща ги с зефир, обаче им дава една турба, в която са завързани боговете, и в момента, в който Одисей развързва тази турба, започват огромни проблеми за него и спътниците му. Ето такава уж на пръв поглед всичко наред е с Ноздрьов, но нататък изведнъж се развихрят около него някакви бури, той има странен характер, той има някакви странни приумици, прищевки. Аналог на Собакевич, Фомировата Одисея, циклопът Полифем, самия Собакевич е представен като изполин, казва, че прилича на мечка, а циклопът Полифем е много хитър, много умен. Той успява да надхитри на няколко пъти Одисей, а тук виждаме, че същото се случва и с Собакевич, защото той успява да му продаде на Чичиков една жена, въпреки излишното условие, че Чичиков жени не купува. Та, този хитър циклоп, този хитър Собакевич, в крайна сметка на хитрен, разбира се, от Чичиков, но по сходен начин се завръзват техните отношения, както е в Омировата Одисея. След на петия помешик, това е Плюшкин, знаете, неговото име става нарицателно, за трупане на богатство, за болезнено скъперничество, главно за трупане на всевъзможни предмети, нужни и най-вече ненужни боклуци. Но тук за мен е по-интересно да проследя аналогията с Омировата Одисея, и според мен аналог е прологът. Става дума за Сцила и Харибда, и Одисей трябва да избере пред кое от тези две чудовища да се изправи, и за него това е много неясна ситуация. Ето, по сходен начин той не е виждал такъв типаж изобщо като този Плюшкин, и нататък какво избира, как той прави, ето с това се занимавам в тази част от лекцията. И след не говоря за пародията. Аз споменах вече, че Мъртви души е пародия, висока пародия на Омировия текст. И говоря за това какво е пародия. Стъпвам, разбира се, върху главният текст, определящ, що е това пародийност, какво означава пародия, каква е разликата между пародийно и пародическо усмиване. Става дума за текста на критика Тинянов. Той говори, че когато пародията се мисли като пародическа, той въвежда тези различия, тогава се сменя ключа, тогава влизаме в друга система от ценности и вече не е никак смешно. Погледнете, например, романа на Сервантес Дон Кихот. Да, има множество смешни моменти, но ключът е друг, ценностната система е друга. Това е пародия на рицарски роман и вече не е никак смешно. Или Хамлет. Хамлет на Шекспир. Това отново е пародия, висока пародия, но не е никак смешно. И така, Омировият герой Одисей е хитрец, да, но той е герой, той има чувство за дълг, той е участник във войната, той е любящ баща, докато Чичиков носи една единствена черта, тази на хитреца. Той не е герой, той няма дом, той няма семейство, той е Одисей без итака, и неговата хитрост е хипертрофирана. Той хитрува дори тогава, когато няма нужда да се хитрува. Ето такава висока пародия създава Гого в този текст, и с тези аналогии аз се занимавам в лекцията. Сетне Тургенев, Муму. Използваме превода на Фьодор Неманов от 1958 година. Около 40 минути е тази лекция. Това е едно от най-загадъчните произведения в руската литература. На пръв поглед всичко ни се струва ясно, съвсем проста история. Оказва се, че далеч не е така. И възниква главният въпрос, главният за, наверно, цялата руска класическа литература и със сигурност за Тургенев.
Въпрос, който отговаряйки от тук нататък може да поведем разговор, от тук нататък може да разнищваме защо Герасим убива Муму. Аз започвам тази лекция с един некролог, който пише Тургенев. Той го помества в вестник Московски ведомости. Там отдалеч, смътно, той говори за смъртта на Гогол. Той казва, че за смъртта, самоубийството, всъщност на 43 годишния Гогол, е виновна някаква недоброжелателна атмосфера, някакви външни обстоятелства. Тоест, този съвсем деликатен намек, той довежда големи неприятности на Тургенев, защото той за един месец е затворен в изолатор, а седне за година е отпратен в имението на своята майка Спаско Лотавиново в Мценски район. Но преди да отиде в Спаско Лотавиново, той там в изолатора пише Муму. Сетне Муму, разказът е отпечатан 2 години по-късно в мартенския брой на Съвременник, откриващ текста Муму и се превръща веднага в сензация. Имало е такъв изполин, Андрей, в имението на неговата майка Спаско Лотавиново, който по нейна повеля трябва да махне едно куче, което е довел там в имението. И Андрей, да, за да не бъде изгонен от Варвара Петровна, наистина убива кучето и продължава да си живее в имението. Ето тази реална история, разказва Тургенев, само дет променя финала. След като убива Муму, Герасим напуска имението и се връща в родното си село. Тази история много прилича на разказаното от Гогол в Шинел. Там той разказва реална история за това как на един чиновник му подарили пушка. Той много мечтал за двуцевка, много обичал да си представя как отива на лов. И ето най-сетне му подарили мечтаната пушка, но когато той отишъл на лов, я счупил, защото той всъщност само си мечтал, нищо не разбирал от пушки, нищо не разбирал от лов. И там му подарили втора пушка. Същата история, само че с шинел, разказва Гогол, но накрая, когато открадват шинела, Акакий Акакевич не получава нов, той умира, а седне в странна форма, се връща отново на земята и почва да ходи из улиците на Петербург. Без финала при Гогол, без финала при Тургенев, тези истории, които те разказват, биха останали като обикновени битови анекдоти. А сега ключът се променя. А сега финала, който поставя Тургенев, той по съвсем различен начин поставя акцентите и всъщност не става ясно каква е тази история, какво ни разказва тук Тургенев. И до 20 век тази история се е възприемала като история за тежкия живот на крепостните селяни. Когато историята влиза в училищната програма, децата започват да задават логичния въпрос. Защо тук не е логично? Защото вижте какво се случва. Герасим трябва да махне кучето, за да остане в имението. Казват му, това куче прави пакости, трябва да го убиеш, за да останеш да работиш в имението. И Герасим какво прави? Той първо храни кучето. После той удавя Муму, после се връща в имението, събира малкото си багаж и през нощта изминава огромно разстояние, за да се върне в родното си село. Тоест, не е логично. Защо Герасим убива Муму, ако ще се върне в родното си село? Вземи си кучето и си отиди. Или, ако искаш да останеш на работа, убил си кучето и остани. Защо заминава Герасим? Ето, тези детски въпроси възникват в момента, в който текста влиза в училищната програма. Защо Герасим убива Муму? И това е, навярно, най-важният въпрос, вече казах, за руската литература и ключ към цялото Тургенево творчество. Защо Герасим убива Муму? След рефлекцията аз се занимавам с едно клише, че Тургенев е най-западният от руските писатели класици. Че на него най-силно са му повлияли западните автори и това съвсем не е вярно, защото Тургенев е руският автор, който най-силно повлиява на своите съвременици. Никой така не повлиява от руските автори на своите съвременици, както Тургенев. Чехов, Толстой, Достоевски, да, те ще повлияят на следващите поколения, а директно, непосредствено на своите съвременици най-силно повлиява, разбира се, Тургенев.
Той завинава 53-та година за Франция, запознава се с Флобер и ако отгърнете, защото корпуса на романа Мадам Бовари е вече готов, когато Тургенев идва във Франция, какво е създадено преди и след срещата с Тургенев, ще видите колосалната разлика. Той разбира как трябва да пише, Флобер разбира как трябва да преконструира своя роман и вижте каква огромна разлика е. Има в първата и във втората редакции преди и след срещата с Тургенев. Главният ориентир 50-те години, това е бил, разбира се, Дюма. Във Франция романът е авантюрен, роман с продължение, далеч от политически колизии, далеч от всякакви асоциации с днешния ден, многословен, винаги се пише с някакви продължения. Представете си Дикенс, представете си... Да, но не отива в Англия. Тургенев, той се влюбва в французойка, отива в Франция. Представете си колко обрани, колко интересни биха били многословните, особено късни Дикенсови романи. Най-интересният, разбира се, Тайната на Едуин Друд, защото ние не разбираме всъщност каква е Тайната на Едуин Друд. Така се случва, че този роман, който иначе би бил многословен, крайно досаден криминален роман, не би бил изобщо възможен за четене, а тъй като Дикенс умира и романът остава без цялата тази авантюрна среда, но не е повлиял Тургенев на английската литература, само Голсуорт си е познавал участие, но ето, например, не повлиява на Дикенс, повлиява обаче на Флобер, на френската литература и ето аз тук за това говоря за тази много, много голяма сила, която оказва Тургенев именно на своите съвременици. След не, аз в края на лекцията говоря за една късна творба, която Тургенев създава към края на своя живот, изключително мистичния разказ «Кучето». Това е разказ, който ние ще видим след не преписан, откраднат от Достоевски. Ние го виждаме в Съня на Иполит в Идиот, но при Достоевски по принцип отношението към Тургенев е странно, сложно. Той хем взима пари назаем от него, хем не ги връща, хем говори гадости зад гърба му, а това да вземе от някого някакъв текст и да го сложи в свой, това е, нали, не се случва само с текст на Тургенев, са те да се за Некрасов, неговия кон, как историята при Некрасов е преразказана почти буквално в, да речем, Съня на Разколникова от Престъпление и наказание и така. Защо вмъквам този разказ с кучето? Защото това е вариант на Муму. Мистичен, тук Тургенев работи, навярно, като един от първите руски символизми. Това е разказ за безумието. Разказ пренаписан от Ги де Мопасан, само че при Мопасан, там става дума за едно куче, госпожица Кокот се казва, там е махнат главния слой, махнат е този страх, ужас, безумието, главните теми, които залага Тургенев, там са снети, там става дума за друго. Използвана е само сюжетната линия, но аз вмъквам този разказ, кучето, късен разказ, за да проследя нишка, която започвам от Муму, като интересен вариант, като крайно неочаквано развитие, което ни предлага Тургенев тук. Следващия текст, Иван Александрович Гончаров, Обломов, тази лекция е 40 минути. Както казах, Обломов е скучен роман, той е създаден да бъде скучен за четене. Ако ви е интересно, когато четете Обломов, значи Гончаров не е изпълнил поставената от него задача. Романът на Гончаров е за страшната руска апатия, за това състояние, в което ти знаеш, че трябва да станеш, да извършиш някакви действия за родината, за себе си, за семейството си и ти не можеш да се вдигнеш. Това състояние на лежане, в което нито умът се е събудил, нито тялото може да реагира, а ти знаеш, че трябва да станеш и да случват някакви неща. И 200 страници, 200 първи страници от романа на Гончаров са за това как главният герой Обломов лежи на един диван и не може да стане. Ето това сънно състояние описано в изповеди на Августин Блажени. В седма книга той говори за това как леността не му позволява да прави това, което Господ очаква от него. Леността, някаква апатия, някакво състояние полусънно, когато ти знаеш, че трябва и не можеш, тялото не се е събудило и
умът не може да мисли, защото той е още в едно такова състояние несъбудено. Тургенев, разбира се, говори, че тук не става дума за сънното състояние на един човек, а за сънното състояние на руското общество. Състояние, от което ти не можеш да се събудиш преди всичко, защото нямаш мотивацията да станеш. Да лежиш, това е едно състояние, което можеш да възприемаш като сигурно. Поне е сигурно. Поне няма да паднеш, няма да се пребиш, ти лежиш. От друга страна няма и голям смисъл да ставаш, защото нищо не можеш да промениш. Ето такова едно състояние обаче, което, както ни показва Гончаров, води до болест на сърцето. Героя му започва все повече и повече да пълне, мозъкът му се размътва. Това състояние е невротично състояние, от което е страдал самия Гончаров, и тези глупости, че писателят създава своя романс да научи другите, че писателят пише своя велик текст, защото иска някому да разкаже някаква голяма истина за живота. Тук не работят, не може да ги приложим, защото Гончаров пише този текст, за да разбере това състояние, в което самия той живее. Да разбере това състояние на тялото си, на душата си, тази пределна леност, тази апатия, която изведнъж се сменя с някакви състояния на крайна екзалтация. И е много странно при Гончаров, че той започва, осъждайки този свой порок, а след не така се случва в романа, че той свиква с него и дори в края започва да го оправдава. В края на романа се получава така, че всички са ненормални, с изключение на Обломов. Поведението, реакциите, действията на всички останали са извън нормата, а той, лежащият, мудният, неподвижният, апатичният, неговото състояние е норма. Тоест, Гончаров тръгва да пише този текст, искайки си да си обясни и някак да се съпротивлява на този свой невроз, а всъщност завършва романа текста, оправдавайки го. Всъщност, той оправдава себе си, това свое състояние. И изобщо техниката на написване на този роман е изключителна. Ето, например, в главата, свързана с съня на Обломов, в няколко изречения, как всичко започва. Дали не се намираме в гора? Не, защо пък да сме в гора? Това не е гора. Дали не сме на брега на морето? Не, не е и море това. А дали не сме в някоя планина? Не, не сме в планина. Тоест, това звучи като въвеждане в транс, където ние слушаме отпусни лявата си ръка, сега отпусни дясната си ръка, сега отпусни левия си крак, сега. Докато изведнъж зазвучат главните думи на хипнотизатора, ти вече не пиеш водка. Утре ти повече не пиеш водка. Тоест, нужно е това състояние на транс и 200 страници Гончаров ни въвежда в това състояние на транс. И вижте как той работи спрямо различните текстове, защото ако отгърнете друг негов роман, там ще видите, че това вече като техника не се повтаря. Сменило се историческото време, например романа Бездна. Става дума вече за друг исторически период и там действието се развива лавинообразно, там ритъмът е скуклив, там темпоритъмът се е променил, всичко е различно. И ние може да преживеем това, което тук ни е описано на 500 страници в Обломов, сутрин, рано сутрин, когато ние трябва да се събудим, а съзнанието и тялото още спят, и ние въпреки всичко трябва да се насилим, да станем и да почнем да правиме каквото трябва. Ето това състояние е разтегнато на 500 страници с тази изключителна техника, за която аз ви казах. Много силно въвеждаща е тази първа част. Нататък следваща лекция – Достоевски, братя Карамазови. Превода, който използваме на Димитър Подвързачов и Симеон Андреев от 1958 година, изчита фрагменти от романа. Лекцията е 1 час и 40 минути. Веднага започвам с уточнението, че моето отношение към Достоевски е далеч от преклонение.
Най-известните романи на Достоевски, започвайки, навярно, от Престъпление и наказание от 66-та, Добратя Карамазови, издадено 80-та година. Не случайно споменавам датите, защото това са все години, в които Достоевски е крайно материално затруднен. Той ли трябва да изплаща дълговете си, хазартните си дългове, да подкрепя семейството на брат си. Така, той е винаги материално затруднен и той много бърза, много трескаво диктува на сценографки своите романи. Даже през 67-ма година се жени за една от тях, Анна Григорьевна, която записва в своите дневници как Достоевски няма време дори да прочете своите романи, когато той ги дава на издателите. А Братя Карамазови е над 1000 страници. И тук няма никаква полифоничност на персонажите. Достоевски бърза, бърза, бърза. Всички герои говорят по един и същи начин. Когато Бахтин казва за полифоничност от Достоевски, това дори звучи смешно, защото за полифоничност може да говорим при Тургенев, но няма такова нещо при Достоевски. Всички герои говорят с авторския глас по един и същи начин. И другото, той така бърза да развие, да представи своите идеи, че за него няма време, не е интересно да изгражда стройна композиция, дори когато става дума за някаква криминална история. Детайлите за него не са важни. Ето, например, Иван много иска да оправдае своя брат Дмитрий. Става дума за братя Карамазови. И той какво ли не говори пред съдиите, с какви ли не думи се опитва да го защити. А е достатъчно да разкаже тази история, която самия Смърдяков, убиецът, му е разказал. Смърдяков с големи подробности му казал как е направил убийството, разказал му е за този пепелник. И е достатъчно Иван просто да каже за пепелника, да се направи експертиза и всичко да стане ясно. Дмитрий да бъде оправдан. Но той този единствен, най-очевиден детайл, той не го споменава на подсъдимата скамейка. Ето това прекалено бързане на Достоевски, това невглеждане в нищо друго всъщност за него не е важно, освен идеите, големите, разбира се, философски, крайно интересни идеи. Ето това е нещо, което за мен прави неговата криминална история е една такава доста бозва криминална история. Говоря в лекцията спрямо какви автори, главно готически автори и сантименталисти, по кои се ориентира Достоевски. Става дума тук за Южен Стил, става дума за Русо, става дума за Ричардсън и така нататък. Но трябва да си има предвид какво означава сантиментализъм и че има разлика между чувственост и сантиментализъм. Набоков казва, че Достоевски е мелодраматичен сантименталист. Но той е сантименталист от типа на Русо, например. Русо, който учи как се възпитават деца, който пише книги за възпитанието, но който няма отношение към собствените си деца. Всички тях той дава по приюти и в момента, в който той ги дава в приют, повече никога не ги вижда. Тоест между сантиментализъм и жестокост, между сантиментализъм, тук няма разнобой. Всички те вървят в един коловоз. И ето за това говоря в тази лекция, като най-неприятното от Достоевски за мен, това е неговото копаене в човешката душа, при това копаене в нездравата човешка душа, в нездравата човешка психика. За Достоевски са интересни преди всичко психично и физически болните персонажи. Ето, за да не звуча голословно, един набор, няколко примера. От епилепсия страдат княз Мишкин от романа Идиот, Смърдяков от братя Карамазови, Кирилов от Бесове, Нели от унижените и оскърбените. От старческо слабоумие страда генерал Иволгин от Идиот, при това той още е алкохолик, знаете, има патологична склонност да лъже. От истерични припадъци страдат и Лиза Хохокова от братя Карамазови, да не забравяме още, че тя е инвалид, а също така Лиза Тушина от Бесове. Истерически наклонности имат и Настасия Филиповна от Идиоти, Катерина Ивановна от Престъпление и наказание и изобщо голяма част от женските персонажи. При Достоевски се склонни към истеричност. Психопатите в романите на Достоевски също са множество. И Рогожин, жертва на еротоманията, и Разколников. Неговият разум временно се е помътнил и той това разказва пред Перфорий Петрович. Той казва, помътни ми се разумът. И Иван Карамазов, също един ненормален, и майката на Лиза Ховакова разказва как два пъти са я затваряли в лудница, защото имала пристъпи.
Съпругата на Фьодор Карамазов, става дума за майката на Иван и Альоша. Тя също има припадъци. Става дума за нервни припадъци, лекували се я с лекарства. И майката на Илюшка от романа, наречена Полуумна. Тя също има психични разстройства. И ето, например, прокурора в края на романа, братя Карамазови, който произнася най-важната реч. Стете се, когато той говори, той се поти. Седна ще разберем, че той се разболява и умира от туберкулоза, а това е началото на болестта. Та тази най-главна реч, тя е произнесена по особено мъчителен начин, защото студени и топли вълни го обливат, пот се стича по челото, по слепоочията. Това е физиологично представено, особено ярко. Та цялата тази галерия от душевно болни хора, невръстеници, най-удивителното тук е, че те в продължение на целия текст те не се променят. Те влизат, когато ги виждаме за първи път в повествованието, вече носят своите болести и нататък колизиите се променят, всичко покрай тях се променя, а те остават същите със своите болести, недъзи, неврози, физически, психически. И това безкрайно копаене в болното съзнание, ето това при Достоевски за мен не е особено интересно. Но не само на неинтересното за мен, аз обръщам внимание в тази лекция, разбира се, на героите, на структурата, анализ прави на всичко това. Следващата лекция, Чехов, драма по време на лов, 40 минутна е тази лекция. За Чехов всичко е казано, за Чехов всичко е разбридено и неговите разкази и разбира се неговите пиеси. Ние знаем какво са Чехови обертонове, ние знаем Чеховото оръжие, как сега представено ще гръмне, подтекстове и така нататък. Но този роман, този криминален роман на Чехов някак остава в сянка и за критиците, и за читателите. То остава в сянка не само в днешния ден, а още от момента, в който текстът е издаден. То остава в сянка. И според мен е ясно защо, след малко ще обясня, но аз си представям, че ако по друг начин бяха реагирали читателите или критиката, ние можехме да имаме в лицето на Чехов руската Агата Кристи, защото това, което той измисля като структура, това, което той измисля като неочакваност на криминалния сюжет, финала при това двоен финал, това, което предлага Чехов, такова нещо няма до този момент развито в световната литература. Това, което се сеща да направи той, обяснявайки кой е главният заподозрян, това, за това ще говори Агата Кристи 30 години по-късно. Но да започна с това, защо не е бил възприет правилно романът на Чехов. Той е бил убит, криминалният роман е бил убит още в самото начало при издаването си. Чехов е 24 годишен, когато предлага на един вестник, Пакостиня го нарича той, Новостиня се казва, предлага да бъде издаден този роман. И действително съгласяват се да го издат, срещу минимално заплащане, 3 рубли, които къде ги плащат, къде не. Веднъж вместо пари му дават един панталон, който се оказва къс за Чехов. Цялата тази унизителна ситуация се засилва и от това, че криминалният роман е разтегнат в много дълъг срок. Това са 8 месеца, при това много малки части се поместват веднъж седмично. Това е убийствено за криминален роман. И то криминален роман, където всичко е в обертонове, където ние трябва да чуваме различните гласове, да си представим различни малки детайли, които работят или не работят. Ето всичко това е убито и разбира се, кой за такъв огромен срок би проследил една такава история. И нито читателите, нито критиката, разбира се, никой от тях не обръща внимание на инак този така интересен сюжет и тази така оплетена добре криминална история. До Чехов съществуват само 4 типа криминални развръзки. Единият е случай, когато имаме един набор от заподозрени, главни действащи лица. Ето, например, 4 души играят бридж, един пада убит. Кой от останалите трима е убиецът? Или втора криминална схема. 4 души играят бридж, един пада убит,
Но убиецът не е от тримата главни действащи лица, а убиецът е случайно минал. Убиецът е келнера, който е донесъл напитките. Убиецът е пощальона, който е погледнал през прозореца. Тоест действащо лице, за което ние много малко знаем, но ето той се оказва главният престъпник. Или убийство изобщо е нямало. Ние мислим някой за убита, се оказва, че убийство изобщо е нямало, както е да речеме мнимият болен на Толстой, знаете тази пиеса. Или имаме набор от заподозрени и всичките се оказват виновни, както е в убийство в Ориент Експрес на Агата Кристи. А тук е предложен нов криминален сюжет. Тук е предложена нова схема, където убиецът е авторът. Затова Агата Кристи ще се сети и 30 години, както казах по-късно, в нейния роман «Убийство на Роджера Кройт» или «Алиби». Става дума за същото, но при Тургенев е още по-сложно. Извинете, при Чехов е още по-сложно, защото да, оказва се, че водещият разказа е убиецът, но накрая има още едно преобръщане. И това му е много важно, защото когато ние разбираме, че слушали сме до сега една история и изведнъж разбираме, че този, който ни разказва, е убиец. Ние от този момент нататъка се оказва, че с други очи гледаме на историята. Това, как изведнъж авторът, знаеки кой е авторът, може да промени цялото ни гледане към текста, цялото ни възприятие на всичко, което до сега сме попивали, ни представя да речем Борхес в Перминар, автора на Дон Кихот. Как изведнъж, само разбирайки кой е авторът, ние сменяме ключът по съвсем друг начин и започваме да гледаме на цялото повествование. И ето, за Чехов се оказва много важно, изведнъж ние разбрали, че убиецът е водещият, разказвача, ние да си съставим още едно мнение за него. Ние да разберем още нещо за него. Ние да разберем да той е убиец, поглеждаме през нова призма към цялото повествование и в края Чехов отново сменя ключа. Какво и как сега няма да ви кажа, но ето с тази много интересна схема се занимаваме тук. И този двоен финал, който по нов начин осмисля всичко, което до сега сме разбрали. Следващата лекция е посветена на Марина Цветаева и повест за Сонечка. Използваме превода на Мария Хаджиева от 1980 година. На час е тази лекция. Според мен това е една от най-важните книги в световната история. Когато аз правих този цикъл от лекции, тогава, разбира се, аз нямах предвид това, което ще се случи сега, тази война. И за мен беше много важно, този цикъл от лекции беше изготвен преди повече от година. За мен е много важно сега, когато го представям през лятото на 2022 година, да не променям нищо, да не го усъвременявам, да не включвам сегашни реалии, войната, която се води в Украина. Нищо от това аз не съм сложила, не съм променила. И за мен беше интересно да разбера, работи ли текста спрямо сегашната ни ситуация. Трябва ли аз, изслушайки лекциите, записани преди една година, трябва ли аз сега да коректирам? Нещо не съм разбрала, нещо не съм оценила като работещо за нас сега в тази ситуация, в която се намираме. Ситуацията преди една година, ситуацията ето в този момент или моята лична ситуация. Това, което сега на мен, да речем, ми се е случило през последните няколко месеца, аз загубих майка си. Ето, случват се някакви нови неща в моя живот, в живота на страната, в живота на континента, в живота на... Нещо спрямо моето отношение към тези текстове, то променило ли се? И се оказва, че ето, например, в тази лекция и сетне в лекцията, свързана с Майстора и Маргарита, или в Гогол, тази руска тройка, която лети и другите народи и правят път, не защото изпитва страхопочитание, защото се страхува, че тя може да ги смаже. Ето, тези неща аз не съм махнала. Всичко това е така, както е преди една година, както е било записвано. И главният въпрос, на който отговаря Марина Цветаева чрез този текст, е как ние да се държим във време, което не е заживеене.
Този текст разказва за онова, което се случва 17, 18, 19 година. Тези революционни години, в които в Русия няма бит, в които нищо не е ясно, в които няма корени, няма ценностна система, всичко изведнъж се преобръща, е как човек се държи в такова време. Марина Сатаева пише този текст през 37 година и тя го пише като автотерапевтичен текст. Тя го пише за да отложи безумието, за да отложи това, което всъщност се случи, самоубийството. Тя го пише като автотерапевтичен текст за едно време, в което тя е млада, в което въпреки целият ужас, целият абсурд, който е около него, това е време, в което тя съвпада с епохата. Това е време на лична катастрофа. Нейният съпруг Ефрон изчезва безследно. Тя няма никаква представа къде е той и какво му се е случило. Тя едва му отглежда двете си дъщери. Тя изгаря, живее в центъра на Москва, тогава на Белисогревски переулък. Тя изгаря античните си мебели, за да може някак да се сгряват. Тя и двете момичета, Аля тогава е 6 годишна, Ирина е на 3 и тя се принуждава да я даде в сиропиталище. Детето там умира. Ето цялата тази лична трагедия от една страна и от друга този бушуваш мрак, глад, 17-та година, това, което се случва в Русия. Как да се държиш в това време? Оказва се, че тази революция, тя сетне ще погуби своите големи герои, но тя първо създава едно изключително поколение. Хармс, Веденски, Олейников и така нататък. Марина Цветаева. Марина Цветаева, повест за Сонечка, това е разказ как ние да се държим. Във време, в което не знаеш за какво да се захванеш, няма устой, има глад. И тя представя едни момичета и момчета в Петербург и Москва на по 18, 19, 20 години, които в театъра играят Турандот в мехове, облечени, красиви, направени, а те нямат бутуши, с които да стъпват навън на снега, те ядат от консерви котешка храна. Няма бит. Няма бит. Има принцеса Турандот на сцената. Как да се държиш това време? Така, да играеш принцеса Турандот на сцената, а не да се запасяваш провизии, защото провизиите рано или късно ще свършат, а гладът така и така ще настъпи, но важното е да спасиш душата жива. Към Анна Ахматова в Петербург се приближава една жена, става дума за времето на чистките, за Великия терор. И шепот, разбира се, само на ухо, тя казва: вие сте поетеса, това може ли да го опишете? Ахматова казва: магу, мога. Прословутата Ахматова магу. Това е време, в което авторът съвпада със своята епоха. И нещо повече, той може да опише тази епоха. Ето това се случва с Марина Цветаева в тази изключителна творба. И революцията за тези младежи е стихийна. Това са младежи без минало, това са младежи навярно и без бъдеще и те се хвърлят не защото обичат революцията или не защото са срещу царизма. Те нямат никаква представа що е това царизъм, нямат никакви претенции към царската власт. Те се хвърлят със устрем, защото интересно. Те живеят, те са млади в изключително време. Сонечка казва на Цветаева: сякаш, Марина, ние с вас сме на необитаем остров. И допълва: хубаво би било с нас, ако има куче. Тоест, около тях бушува съветски военен комунизъм, а те са там, в театър имени Вахтангова или в някаква квартира, събрани на някакъв остров. Това поколение от изключителни личности, което революцията първо ще създаде, сетне ще погуби. И не в тази революция няма нищо градивно, нищо светло. Тя е изключително ценна обаче, не защото създава велико общество, не, разбира се. Тя е ценна, защото Юрий Живаго среща Лара, защото Заболоцки създава Стълбци, защото Марина Цветаева пише повест за Сонечка. Ето такъв текст. След днес следващата лекция, Анна Ахматова, поема без герой. През 40-та година никой не подозира, че светът се намира пред пропаст. А Ахматова и Пастернак по едно и също време, не само че е през 40-та година, а през февруари 40-та година, пишат за едно и също. За един
Вихрен карнавал за един ужасяващ маскарад. Иско прочита фрагменти от стихотворението на Пастернак «Валс дявола». Страшен танц, който ще чуете, сякаш се завихря и завихря и по-бързо и по-бързо започва да се върти. Това, разбира се, е вихреният устрем на историята. Това е необратима катастрофа, един ход, който изглежда, може би, отстрани като някакъв лудежки танц. Ето това пророческо усещане имат едновременно и Пастернак, и Ахматова. Разбира се, това е пророческо с това, което се случва, а те описват една странна атмосфера в страната през 30-те години. За подобен танц, вихрен танц, грешен празник ще говори, разбира се, и Булгаков в «Майстор и Маргарита». Това прословото Ахматово магу, когато тя съвпада със своето време и нещо повече, тя може да опише всичко това. Нататък Борис Пастернак, доктор Живаго, използвам превода на София Бранц и Кирил Кадийски, стиховете са от Кадийски, превод от 1990 година, над един час е тази лекция. Това е, разбира се, една от най-скандалните книги. През 1958 година Пастернак получава Нобел. Как му е пречено, какво се случва, безпрецедентно унищожение му е устроено в СССР, изключено от Съюз на писателите, не може да публикува на пленума на комсомолската организация, разбира се, какви и как ги говори председателя. Той е председател на КГБ там. Тогава той казва прословутите думи, че Пастернак е по-зле от домашна свиня, защото свинята не се изхожда там, където се храни. Така нататък, но всъщност травля се казва на руски език. Това е термина. Това срещу Пастернак започва още през 1948 година, когато той се опитва да издаде стиховете, които сетне са включени в доктор Живаго, и тогава Фадеев вече готовия том спира от издаване, защото той се заяжда буквално с всяко едно от стихотворенията. Ето, например, с едно от тях «Зимна нощ», например, той казва, че тук става дума за Ахматова и Зощенко, които са обявени за антисъветски писатели. И ето тази зимна нощ, тук става дума, разбира се, алюзиите са към този арест. Ето такива неща. Но сборника е спрян още тогава и седне вече година, някъде след смъртта на Сталин, възписание знамя. Част от тези стихове се публикуват. Нататък вече говоря за как този роман става достояние на широки маси. И тук това, което, за което аз наблягам в тази лекция, е, че не е възможно такава ирационална, такава необяснима история като Руската революция да бъде представена изцяло със средствата на реализма. Не е възможно, не се получава. Нужен е някакъв друг елемент, друг детайл. Давам примери малко са, защото си представям, че зле познавате тези романи, като например в «Емиграция» Ладанов пише един роман, който така и се казва «Самоубийствата на Руската революция», и там е интересно представен образа на Ленин, да речем, но все пак това остава второкласен роман. Или много често казват, че «Тихия Дон» това е роман за революцията, но разбира се, това не е така, това е роман за гражданската война, а други определят «Ходене по мъките» като роман за революция. Но това според мен е крайно слаб роман на Алексей Толстой, и тези три части, те са в все по-нисходяща позиция. Ако първата се чете, втората е, да, третата е съвсем, а по някаква причина той пише и още една четвърта, става дума за повестта «Хляб», където вече е направо смешно, ли? Така безпомощно звучи повествованието. Да, но не само Руската революция, изобщо всяко голямо мащабно историческо събитие, то не може да бъде обяснено изцяло със средствата на реализма. Не може. Знаете тази логическа задача, когато имате 9 точки и трябва с 4 непрекъснати линии да ги свържете. Е, оказва се невъзможно, без да добавите 10-та точка. И в описание на такива ирационални събития, като например Руската революция, е нужна тази 10-та точка, и това е някакво ирационално въведение. Това е нещо, което е извън рамките
на реалистичния роман. Ето, например, в 12 на Блок, тази революционна поема, се появява образа на Христос. Бог идва в СССР. Ето този ирационален елемент изнъж някак може да свърже точките. Или, например, в Доктор Живаго този ирационален момент е начина, по който героите се срещат. Имаме огромната руска територия и героите по някакви мистични начини изведнъж се пресичат в това огромно пространство. И така нататък аз говоря за главните линии тук, разбира се, образа на Лара, образа на Живаго. Лара е тип, разбира се, много дълго говоря за този женски тип фатална жена, защото по-нататък той ще ми трябва и за лекцията посветена на Майстор и Маргарита. Там има три фатални жени, Фрида, Гела и, разбира се, Маргарита. И аз говоря какво е това, което обединява всички фатални жени, например Настасия Филиповна при Достоевски. Главната черта, според мен, на тези фатални жени, не само в руската, а и заобщо в европейската литература, това е, че те правят така, че героите, които са около тях, да извадят от себе си своя максимум, своя душевен максимум или своя творчески потенциал. Тоест, това, което те носят, да достигне някакъв предел, някакви лични върхове. Може да са разрушителни, може да са обратно, да са градивни, може да са деструктивни. Няма значение. Но фаталната жена прави така, че около нея личностите някак да стигнат този свой предел. Духовен, личностен, творчески и така нататък. Като самата фатална жена може да няма представа за това нещо. Самата фатална жена може никак да не участва във всичко това. Тя може дори да не го разбира. Но нейното присъствие някак прави, отключва от човека тези способности. Когато Розанов, например, коментира убийството на Настасия Филиповна, той казва, е какво друго да направи Рогожин с тази жена? И това, замислете се, дълбока мисъл. И има и друго, от друг ключ разглеждам тази фатална жена. Това е, както получава писмо доктор Живаго от своята законна съпруга. Тя казва, аз се срещнах с Лариса Юрьевна, прекрасна жена, но тя внася смут от човека. А пък аз обичам покоя. Ето това е друга характеристика. Но разбира се, аз не разглеждам Лара единствено в този ключ на фатална жена. Тя носи чертите на Гьотевата Гретхен, тя носи, разбира се, много от образа на Мария Магдалина, а по Пастернак Мария Магдалина е блудница, влюбена в Христос. И виж, например, как при Блок апостолите ще убият Мария Магдалина. Те тук са в един ключ, Блок и Пастернак. И за Пастернак образа на Мария Магдалина, връзката и с Христос е много важна и не случайно. Не случайно романа завършва с цикъла посветен, от стихове посветен на Мария Магдалина. Нататък аз разглеждам една тема, която ми струва крайно интересна, сложна тема, една от най-интересните според мен в литературата, това е тема за бродещия сюжет. Как така по едно и също време автори, които не подозират дори за съществуването на другия, пишат практически за едно и също? Ето един пример. 50-те години Толкин, който няма никаква представа, че съществува такъв руски автор като Носов, автора на Незнайка, той създава такава литература, каквато създава Носов, който няма пък никаква представа, че съществува такъва автор като Толкин. По едно и също време те пишат за едни и същи герои, едни и същи малки човечета се занимават със световни колизии, при това и при единия и други автор ние имаме трилоги. Е, как така се случва? Ето, тези бродещи сюжети за мен са много интересни, като нататък аз се занимавам с темата за главната тема в този роман, фаустианската тема, как тя по същото време, когато Пастернак пише своя роман, се развива в други големи, отново аз се занимавам в случая с руски романи, и аз тук представям, става дума за Лолита на Набоков, Майстор и Маргарита на Булгаков, Тихидон на Шолохов и Доктор Живаго. Тази фаустианска тема, която е развита от тези автори, без те да подозират дори какво се случва в текста на
в текста на техен колега. И така, следващата лекция – Булгаков, Майстора и Маргарита. Използваме превода на Лиляна Минкова от 1990. Тази лекция е над 2 часа. Всичко в този роман е мистично. И как е създаден, и как е отпечатан. И сетне как никой не може да го екранизира нормално. Тук се занимавам с нещо много интересно в началото. Как през 1938 година Москва е посетена от някакви ирационални сили. Защо именно през горещото лято на 1938 година в Москва се случва така, че се събират три ирационални сили. От една страна става дума за Воланд, естествено, става дума за Майстора и Маргарита. Майсторът и Маргарита, корпусът на романа е създаден през горещото лято на 1938, когато Елена Сергеевна отива на вилата, а Булгаков остава сам в душната и прашна Москва. Ето тогава е създаден корпусът на този роман, историята с Воланд. Вторият роман, който аз имам предвид, става дума, той е започнат през 1938 година, тогава е главният замисъл, става дума за Леонид Леонов и неговия роман «Пирамида». Там се разказва това, как през 1938 година идва в Москва един ангел. Той го нарича ангелоид, от измислена от самия Леонов иерархия на ангелите, някакъв измислен от него ангелски чин. Той приема фамилията Демков и нататък какво и как се случва с този ангел. И третият разказ за един пионер, който през горещо лято на 1938 година отива да се къпе на реката, там намира делва, от която излиза, а сега е там над 1000 години, духът на един джин. И какво се случва с този джин, който започва да броди из Москва. И така, три удивителни сили, джин, ангел, ангелоид и дявол, се появяват през лятото на една и съща година, на едно и също място. Това е главният въпрос, който аз започвам тук. Как така? Защо фантастичната литература изведнъж започва да говоря за пристигане на някаква мистична, фантасмагорична, тъмна сила в сталинска Москва? Давам няколко отговор, като единият е този, за който говорих в миналата лекция. Свързането на тези 9 точки, за което, за да се получи това свързано, което от нас се изисква чрез линиите, които не се прекъсват, е нужен тази 10-та точка. Това е този фантастичен елемент. Няма как да бъде обяснено това, което се случва в сталинска Русия. Няма как иначе да бъде обяснено това, което се случва, тези репресии, смърти на хора, този страх повсеместен, парализиращ страх. Ето това е тази 10-та точка. Ето тези страшни чудеса, които започват да се случват в съветското време. После разказвам какво се случва с романа. 26 години след смъртта на автора, Майстора и Маргарита, е публикуван. Отново публикуван при много странни обстоятелства. И главното, с което се занимавам, освен че разказвам за героите, как ги е измислил самия автор, като тук легендите си ги разказва самият Булгаков, той много легенди разказва за себе си, например как той измисля Воланд, как веднъж седял на една пейка до един манастир, при него се приближил един човек с различни очи и така. Занимавам се тук с героите, правя анализ на основните и нататък отговарям на главния въпрос, за кого е предназначен този роман. В съветската епоха се пишат три типа текстове – срещу властта, за властта и предназначени за четене от властта. Тоест за Сталин, срещу Сталин и текстове предназначени за прочит от самия Сталин. Такива текстове, например, малко е, но ще ви изборя. Такива текстове, например, са Леонид Леонов «Нашествие». Текстът е прочетен от Сталин. Леонов получава дори и сталинска премия, или Некрасов. В окопите на Сталинград също Некрасов получава сталинска премия, Сталин прочита, разбира правилно за какво и как. Или друго послание, романът на Галия Николаева «Жътва» също получава сталинска премия. Романът е за това как колхозите са в ужасяващо състояние след войната. И Булгаков е убеден, че Сталин ще прочете неговия роман. Ние всъщност нямаме доказателства исторически дали Сталин прочита или не прочита романа, но той е убеден, че има особена връзка с Сталин. Първо, защото е фиксирано, да, исторически факт е, че
Сталин 16 пъти гледа дни турбиних. И да, факт е, че Булгаков е един от малкото писатели, комуто лично се обажда Сталин. Случай е такъв, случва се 30-те години, когато малко след смъртта на Маяковски, до Сталин достига новината, че Булгаков също обикаля напред-назад с оръжие в джоба, той е крайно потиснат. На него не му трябва още една смърт, защото интелигенцията може да се разбунтува, и ето той се обажда, протича разговор, който е включен в Майстора и Маргарита, звучат нотки от този, от този разговор, разбира се, в речта на Пилат. Та, Булгаков вдига телефона и от другата страна се чува гласа на Сталин, познатия глас на Сталин. Казва, не ви дава да работите. А, да, аз подадох документи в МХАТ, само че не ме включват, не ме одобряват. Аха, а вие от Русалинта пак се обадете. Нещо ми подсказва, че този път ще ви одобрят. Всичко хубаво. Когато Сталин пожелава някому всичко хубаво, историята стремително започва да се развива. На следващата сутрин Булгаков не се обажда, защото вече от сутринта, още преди да отвори очи, телефона зазвънява. Разбира се, канят го на работа в МХАТ. Та, той бил убеден, че Сталин ще обърне внимание на този текст. И тук, като доказателство на тази теза, аз започвам, доказателствата са много, но аз започвам от самото заглавие, думата майстор, това не е дума от лексикона на Булгаков, а от лексикона на Сталин, от речника на Сталин. В учените са доказали, че в цялото всички произведения на Булгакова, в цялото му творчество, думата майстор не е употребена нито веднъж. Това е дума от речника на Сталин и аз тук като пример давам прословутия разговор, който той провежда 33-та година с Пастернак, отново по телефона. Протича разговор, за който говори и Пастернак, и Сталин, така че ние си представяме, че това е какво и как се случва там, но на няколко пъти Сталин пита, добре, според вас той майстор ли? Той майстор ли? Тоест това е като някаква, като главна, като главна цел у един творец да стане майстор, да бъде професионалист. Тоест това е дума от речника на Сталин и не случайно я слага Булгаков още в заглавието си. И нататък доказателствата според мен тук са много работещи, силни. И сетне, да, това практически е последната лекция, няма да ви разкривам повече. Това е последната лекция от курса, според мен сложен курс, изискващ нетрадиционно гледане на тези текстове, но задължително четене, прочитане отново и отново. Тези текстове изискват, както казва Набоков за идеалния читател, бавно четене, и отново четене. Благодаря ви за вниманието.